Ти си много дебел, постоянно си гладен, заради постър чадел. Помисли се за смел, но се оказа стреснат. Нищо в теб не ми харесва, защото си пекал мазен, мангал гаден, погледът ти е празен. Кво става, бе, бах ти дебелия? Виждам, че всяка запушена артерия на рапа на тежкия, гласа му е най-лекия. Все едно е диша от хелия. Целия клуб с теб може да се нахрани. Ти ще остане за салами и буркани. Отварям си рани, огнестрелни. Такива свине ги пърля с горелки. Знам, че не знаеш къде си и не си чувал за коремни преси. Оу, прасето примите ми се обеси. Рост из бутата, мой! Рост! 45 секунди, братле! Даме късе! Дебел съм, брат, що? Ей, сега ще ти кажа. Такия като тебе, брат, на филийчици ги мажа. И сега, брат, дете ми се осъжда. Една сме друга, брат, всичките ги изяждам. Брат, ти си поредната спукана гума. Зъбите са по-гадни от неомая маймуна. И те ми се при, и ти изпи един хейникен. И след това, ако искаш ми лакни моя тренгришкен. Защото знам, брат, дебел съм. Много е ясно. И тук даже на сцената, на теб ти става тясно. Че съм по-добрият брат на всеки мой е ясно. Съжалявам, брат. Чувстваш се ужасно. Ушите ти стърчат, брат, като на някой извънземно. Съжалявам, брат, че ти стани съклетно. А да не си три по сват, да не си участвал в оргия. Учил съм те, брат, защото тук съм учил биология. Аз твой брак съм открит. Хиксът от батъл. Дай първо да попитаме публика. Извикайте за ATP. Извикайте за Рос. Аз също съм за Рос. Просто искам да питам първо публиката. Отново печели Рос. Извикайте силно за него.